Пореден ден в природата и честно казано, това е едно от най-добрите решения, които взех вече преди много години. Да си докарам задника в природата сам, без да чакам някой, без да питам дали някой иска да бъде с мен. Това е едно пътешествие, което трябва да поемеш сама. Навътре в природата и в крайна сметка, навътре в себе си, за да откриеш твоята истинска същност, защото това, което ти казва този свят, за това, което си, защото ти не си човек, за това, което си, не е истината. И разбира се, това е нещо, което и аз продължавам да преоткривам вътре в себе си и със сигурност най-добрият начин, който съм открил да направя това, е просто да се изолирам в природата. Разбира се, не е нещо, което правя постоянно. Идвам за известно време тук, може би за час, за два, в някои дни по-малко. Но това е нещо, което е абсолютно задължително за мен в момента. Всеки ден и, както казах, вече последните няколко години. И това е нещото, което в крайна сметка ми позволява и ще ти позволи да имаш тази яснота, дори когато се върнеш обратно в цивилизацията, в това общество, ще забелязваш неща, които повечето хора не могат да забелязват. Повечето хора, единственото, което правят, е да са заобиколени с други хора, да са в социалните медии, да са пред телевизора. И в крайна сметка, когато си потопена в този шум нон-стоп, 24 часа, 7 дни в седмицата, няма как да откриеш яснота, няма как да откриеш правилната информация дори и в крайна сметка да забелязваш какво се случва, да усещаш енергиите на хората, това, което някой ти казва. И в крайна сметка това е причината повечето хора да живеят в такава огромна заблуда, когато става въпрос за това кой да слушат, какво да правят, на кой да вярват. И отново, както казах, всичко това е нещо, което можеш да придобиеш като яснота, като визия, като виждане в природата. Просто защото наистина всеки път, когато съм тук, без значение какви тревоги може би съм имал преди да дойда, какви съмнения, какви проблеми, когато прекараш достатъчно време в природата, всичко това изчезва. И в крайна сметка откриваш отново този мир, тази яснота, този покой вътре в теб, което, разбира се, променя абсолютно всичко. И може би има някой, който гледа това видео и си казва, със сигурност има, повечето хора биха си казали същото и честно казано, това е нещо, което и аз съм си казвал много пъти, че сега в този период нямам време да направя това. Може би започвам някаква нова дейност, може би има малко повече задачи, други цели, може би свързани с бизнеса или каквото и да е. И си казваме, нямам време в момента за това. Повярвай ми, не можеш да си позволиш да нямаш време за природата. И всъщност това е едно от най-продуктивните неща, които можеш да направиш. Едно от най-продуктивните неща, които можеш да направиш, е да се свържеш с Бог, с твоята висша същност. Най-малкото да поправиш твоята енергия, да имаш правилната енергия, правилната умствена нагласа. Това спокойствие отново, което можеш да култивираш вътре в теб, когато си в природата, този мир, гарантирам ти, че това е най-продуктивното нещо, което можеш да направиш. За всяка една област от твоя живот, за твоето семейство, за това да бъдеш лидерка на твоето семейство, на твоите деца, на твоите служители, на твоите колеги, на каквото и да е. Да виждаш ясно посоката, в която би трябвало да вървиш, а не да губиш време и може би да вървиш в посока, която не ти върши работа и да изгубиш години, десетилетия в някои случаи.
преди да осъзнаеш, че това, което правиш, не върши работа. Всичко това може да бъде избегнато, като просто отделиш този 1 час за себе си, да се погрижиш за себе си, за твоето умствено, духовно състояние, израстване, емоционално, енергийно. Да бъдеш едно с твоята висша същност, с Бог и да знаеш кристално ясно коя е посоката, в която би трябвало да вървиш, каква е твоята мисия тук на планетата, кои са нещата, които трябва да реализираш, да изпълниш, кое е важно, кое не е. Отново, както ти казах, повечето хора са тотално изгубени. И звучи така сякаш съдия, но това е нещо, което става кристално ясно, когато откриеш тази връзка вътре в теб и откриеш твоя път и всъщност виждаш как хората около теб не са направили точно това и по-скоро все още вярват на заблуди, които тази система им е казала, които правителството им е казало, които политиците са им казали и така нататък. Така че ползите наистина са безкрайни на това да бъдеш в природата, въпреки че днес отново, както виждаш, облачен ден, прохладен, по-нормално. Все пак е есен, но изключително красиво заради различните цветове, разбира се, които в момента присъстват в природата. Аз съм всъщност с моя приятел, който учтиво изчаква да завърша това видео, но това е краткото включване, което исках да направя. Това е нещо, което може и трябва да бъде част от твоя живот и наистина бъди осъзната за капаните, които твоето его ще постави и начинът, по който ще се опита да те изиграе, да ти каже, че нямаш време, че не е важно, че това са глупости, че имаш по-важни неща. Повярвай ми, това е най-важното нещо, което можеш да направиш. Така че, както казах, за теб, за твоето семейство, за този свят. Така че, просто го направи и просто дисциплинирай себе си. Както казах и в предното видео, не следвай твоите настроения, ами следвай плана. Просто пътите, в които не съм искал и нямал съм желание, може би защото времето не е оптимално, може би защото не ми се излиза, не ми се ходи, каквото и да е, нещо е станало. Пътите, в които не съм имал желание да съм в природата, но съм го направил. И след това съм извлякал ползата от това, че съм предприел това действие, са наистина безброй. Това важи за всичко. Така че можеш да следваш тази рутина, тази програма и в крайна сметка наистина да изградиш действия в твоя ден. Не само природата, разбира се, има и други действия, които можеш да предприемаш всеки ден, за да бъдеш свързана с това напътствие, с твоята интуиция, с твоята висша същност, с Бог и наистина да имаш тази яснота, да знаеш къде отиваш и наистина да се движиш с увереност, с вяра и да не позволяваш на твоето его да те изиграва и в крайна сметка да те вкарва в, може би, ситуации, които не ти служат. Така че това е нещо, което исках да споделя с теб. Разбира се, ако желаеш лично моята подкрепа в този процес, в това да промениш коренно твоя начин на живот, да реализираш и да проявиш в крайна сметка твоя мечтан живот, където можеш да правиш това, което искаш, можеш да се отдадеш на това, което обичаш и да живееш по смислен начин, можеш да ми пишеш в моя Instagram. Това от мен. Благодаря ти, разбира се, че остана до края на това видео. Ние сега продължаваме нашата разходка. Благодаря ти отново и до скоро.